Аз съм оптимист в това отношение и мисля, че скоро нещата ще се променят в полза на това Македония да си влезе в Европейския съюз, да се разберем ние най-накрая след толкова години измислени конфликти, защото това са напълно измислени, изкуствено създадени конфликти и това ще има хепи енд. Според мен, и, скоро или да, според мен изборите в България показаха, че български граждани са зрели и тези псевдопатриотични структури, които имаха предимно основно да дразнят и да саждат... Да си иначе, те бяха ксенофобски структури. Да, да внасят напрежение и да дразнат и всъщност въз основа на това да се гради тяхната политика, се видя, че тя всъщност няма корени в България. Тоест, този краен изказ на антимакедонско говорене, ще каза, че няма кой знае колко поддръжници в България. Нали? Да. Те заложиха своята предизборна кампания и цяло в това. Помните и един евродепутат, който от последния момент наистина вкара възможно най-така остри реплики. Така, но се видя, че това българските граждани, това не го приеха като обща политика на държавата ни към Република Северна Македония. Така че, според мен, в момента този порочен кръг от взаимни хвърляния на обвинения и на реплики ще спадне, защото просто ние като българи ще покажем, че сме по-зрели.